Каква е оценката ти за играта ти в Турция? Оценката ми е, че е едно много силно първенство с едни много силни играчи, от което придобих доста опит и за което много се радвам, че тази година така успях да се впиша добре в турското първенство. Ти получи ли нови предложения да останеш там в някои от отборите или в същия отбор или още рано да се говори за това? Разбира се, че получих, да, и от същия отбор, и от други отбори в Турция, както имам и от други държави предложения, но още нищо не съм решил, обмислям нещата и всичко ще покаже с времето къде ще отида. А те специално ходили ли се някъде, да кажем в Италия, в Русия? Разбира се, едни нови предизвикателства. Може би Италия, може би някъде друга да е по Европа. Всичко ще е от полза да придобия още повече опит. Каква е оценката ти за състоянието на Добруджа 07 в момента, в който ги намираш, в моментното им състояние? Сега вече тренираш няколко дни с тях. Едни много млади момчета, както всяка година Добруджа се старае да развива младите и потенциалните момчета. Разбира се, стараеме се доста на тренировка. Ще се опитаме да направим всичко по възможностите ни за моментното ни състояние. За сега добре се развият нещата, всичко ще покаже на мачовете, за купата. Ако ми правиш едно сравнение от това, когато вие миналата година станахте шампиони и отбора сега, ползата в... към кой от двата отбора би отишла? Мога да кажа, че през сезона миналата година и този сезон, тази година, които момчетата изиграха, може би миналата година имахме малко повече опитни играчи. Може да се каже, че играхме повече като отбор. Аз гледах някои мачове тук на момчетата, липса на някои елементи, така да се каже, в играта. Винаги се стараят, както ние се стараяхме миналата година, само че явно и късмет не им е достигнал тази година. За купата сега отново взех Добрич, един може би по-опитен разпоредител, национален състезател Добри. Аз съм тук да помогна. Какво трябва да очакваме като крайно класиране? Ще дадем всичко от себе си, работиме по въпроса, разучили сме другите отбори. Надявам се да може да зарадваме добричката публика отново. Ако е възможно да направиш един паралел между българското и турското първенство, разбирам, че предимството е на страната на турците. Разбира се, че турското първенство е по-добро и по-качествено като волейбол. Мога да кажа, че разликата е от звездите, които играят там, чуженци, които ходят. Може би това прави разликата, иначе турските състезатели и българските състезатели са определено на по-високо ниво, но няма толкова звезди в българското първенство, колкото в турското. Това е разликата според мен.